признай си, ти ли си досадника всъщност? Оказва се, че аз играя едноимената пиеса досадник. Майка ми роднини каза, Саша, ти най-накрая си падна на... Да, ти ще играеш едноимената пиеса досадник. Казва, че аз имам по-опнал някакси комедийна природа. Би трябвало да артиста да играе трагикомедия. Това е според мен жанра, който е отличаващ се. Тоест чиста драма, адска скука, чиста комедия, много по-малко скука. Аз си пораснах, аз съм вече на немалко години. Ти си на години вече. Ами на близо 30 години съм. Да, но това са неща много фрагментарни, а и много малки в някои случаи, като в Дзив, например, все пак там, както един приятел казваше, Саше, вървеше по кината. Казва, Саша, аз минавам тук покрай киното, знам, че в 9 и 7 минути се появяваш ти, само отварям вратата, в един поглед, виждам ти и тръгвам, ако не съм те виждал отдавна, защото това ми беше. Този образ на Пацо, така благодарение на сценаристите, на които им благодаря, е някакси на цялата работа. Той стана един наистина симпатичен, приятен образ, който се запомни от публиката и феновете на сериала обичаха и харесваха Пацо. За всичко, което е хубаво, е на време. Всеки ден се срещам с различни хора там, умни и всякакви, разказват разни неща. Да. В 7 часа и 15 сутринта ставам. Отивам в 8:30 в телевизията. Седа до 11:30 в предаването. В 12 часа тръгвам за репетиции. Репетирам от 12:30 до към 4-5, след което тръгвам за София и веднага отивам в театъра. Играя представление от 7 до 9 и към 9:30-10 се прибирам. Не, аз имам гадже много сериозно. И вече не сваляш? Ами, гледам да не свалям, защото нямам нужда. Да сваляли? Ами, не, нямам нужда. Мене Таня ми дава всичко така, което ми необходимо и някакси... Ти даваш ли? Ти кога и го не, аз не давам нищо. Пред признай си, ти ли си досадника всъщност? Оказва се, че аз играя едноимената пиеса, досадника. Как така се случи? Майка ми роднини каза, Саша, ти най-накрая си падна на... Да, ти ще играеш едноимената пиеса, досадника. Много се радвам. Явно режисьора ме познава много добре като човек. И от целия точно разпределение. Каква е твоята роля? Каква е пиеса? Да ли издаваме за публиката ролята на един човек, който е отчаян от живота, поради ред причини, които ще се видят, и понеже е такъв характер и иска да някакси да намери някаква утеха, някакво спасение и намира едни хора там в обстановката, така да се каже, неговите жертви и ги почва. Той от добро го прави, не от лошо. Им скъсва нервите и обърква всичко, защото е просто един досаден човек, но много симпатичен. Жан, кажете му, че ще го направи най-щастливи човек на света. Кажете му. Жан, кажете му, че изпадна в дълбока депресия. Изпадна от депресия. Това е защото мене семе нямаше. Изпадна от депресия, защото те имаше. Но това не беше много хубаво. Извинете, Жан, мислите, че това беше добре. И това го каза човекът, заради кого му иска да умре. Виждате ли как ме тласка към дъното? Виждате ли как ме тласка към дъното, Жан? Кажете ми, че това не е хубаво. Кажете му, че това не е хубаво. Моля, го оставете ме на мира. Това достатъчно на човек. Не, не, достатъчно на човек, защото човек е наш приятел. Кажете му. Не искам да му останат на мира. Да, Жан, ще ви оставя на мира, всичко ще бъде наред. Виждаш ли как изнервяш човека? Спокойно, Жан, починете си малко това. Защо го не можеш оня скъпаняк? А! Оня скъпаняк е твоят любим доктор. Както виждаш, няма две мнения по този въпрос. Не виждам, защо трябва да слушам тези глупости. Зарязаме, защото съм лайнян фотограф, който си на прегазани кушта за някаква скъпана агенция, нали? Не. Да, да, точно така, той го чу. Жан беше тук и ми е свидетел за всичко. Чу го това, да го каза твоят любим доктор в моето лице. Снимай, боли. И не си измислил. А преразказвам това, което ти си му казал. Във френските случаи. Когато си бил на кушетка. А той на късното. Сбърках, че бих. Не сбърка, че бих напуснал Луис. Защото аз те обичам. И ти му обичаш. Моля те, прибери се вкъщи. Нека да бъдем щастливи. Айде, двамата щастливи сега напуснете от тук веднага. Разбира се, Жан. Всичко ще бъде наред, ще напусне. Починете си, имате нужда да си почивате. Виждаш ли какво му причини твоя доктор? Моя приятел за дневно това. Със това спокойно, Жан. Знаеш колко е готов, когато е нормален. Спокойно. Франсуа, аз си тръгвам. А ти повече никога не ме търси. Луис, не, моля те. Моля те, Луис, чуй ме. Искам да ти покажа нещо преди да си отидеш. Пиесата е на Франсис Вебер.
френски автор, комедия, не е поставена в България до сега, така че за публиката ще е първа. Аз игра доктор Волф. Който е? Който е Ела ти ще видите. Това е един готин автор, който е автор и на Вечера за тапаци, която така мина през българските театри с голям успех и продължава се играе. Той е същия автор, готин, но и това ще стане хит. И то са все готини хора, артисти, известни артисти участват. Ще стане работата и ще бъде много забавно. И как ги призовавам да дойдат, ако искат да ни видят. Какво е всъщност забавното на тази пиеса? Ами, че се вътре случат някакви абсолютно на пръв поглед такива не хиперчеризвичайни човешки отношения, но просто тя е написана много тънко. Френски хумор е много особен и без да се разчита на някакви, кой знае какви, нали, страшни чудеси в драматургията, лека е. Пиесата е направена, за да дойде човек да се отпусне за час, час и 20-30 минути. Борите, борите! Добър ден! Добър ден, обадиха ни се, че от тази стая някой се прави на оригинален супервайзър. Ще бъдеш много изненадан. Аз бях този, просто аз съм фотограф. Да, и бях се станал на превайзър, за да взема възможно най-добрия ъгъл за снимане. Обаче, разбира се, разбрах, че това не е безопасно, нали така? Документ! Да. Да. И журналистическа така. Разбира се. Само секунда! Ето го са сакото ми. Ето ми го, мамиш. Това са снимките на нашата къщичка. Докато те нямаше, направих ремонт. Изтегли кредит, които ти се направи, биш харесал. Това ти слушаш ли какво ти говори? Виж следващата. Ти въобще разбрали нещо от това, което ти каза да си. Всичко разбрах! Нищо не си разбрал. Всичко разбирам! Не, нищо не разбирам. Може би са падали ето там на перваза. Бихте ли погледнали, моля? Уй, се чуй. Аз вече не съм същия човек. Аз се промених. И всичко това е благодарение на Жан. Той ми помогна, защото той не е някой бъбривец. Напротив, той мълчаливец, но от него стои човешко разбиране, топлина. Той е най-добрият човек, когато аз познавам, разбираш ли го си? И благодарение на неговото великодушие, на неговия широк стоен дух, аз се промених. Аз вече не съм същия човек. Луис. Моля те да напуснеш този самороден тип, който единственото забавление, което може да ти измисли, е да те прати на езда и да си дойдеш при мен. Тя е комедия на ситуациите. Хубаво мисля, че е написана. Франсис Вебер е така известен френски комедиограф. Това е втора пиеса, която аз репетирам по негов текст. Първата е Горката Франция, пак на същия режисьор, пак отново да, комедия, Франсис Вебер, но при него хубавото е, че комедиите не са просто за да се смеем, а са описани човешки взаимоотношения, които действително са представени много плътно, много истински, без да има някакви фантастични решения, скетчови и така нататък. Просто едни истински взаимоотношения, които пораждат сатира, защото абсурдите винаги пораждат забавление. Самите взаимоотношения между хората и образите, както са изведени, е смешното вътре. Също има и филм, доколкото знам, френски снимам по този. Да, да. Знаех, даже режисьора ми препоръча да го гледам, аз не го гледах умишлено, ще го гледам като ни излезе премиерата. Има намесен вътре любов, хомосексуализъм, убийци, наемни, всеки работи има намесени, но общо след всичко това е една така. Смешно, не е тежки козни, нали, страшно ще стане тук. Не е от такива работи. И кой си всъщност? Аз съм пиколото в хотела, където се настанява самия досадник и един наемен убиец. И между които почва да стават ни работи и пиколото е там и със всеки път се изумява все повече. Той също е идиот по-своему. Защо също? Ами, и другите са идиоти всичките. Да. Но и пиколото, който ушки ме персонал, трябва да е нормален човек и той е по-своему идиот. Ето, направо, срещу съдебната палата,
все едно сте на първия ред сложно. Благодаря ви. Мерси. Не ви ли много обезпокоиха долу? Да ме обезпокоят? Не, защо? Защото полиция пребърквана е, това мва... Не, те нямаше какво толкова да пребъркват, аз съм само с един куфър. Абе, така е. Те обаче винаги ще намерят за какво ти изтормозват. Аз така един път на летището ми взеха нокторезачка. Да може си представите да отвлека самолет с нокторезачка. Не. Еми, и аз така, ама тък му отивам в кабинката на скенера и ченгето вика, абе, това за маникюр ли? Викам, не, това е за обличане на самолети. И той ми се докторезачката и вика, ли пътува багажа или ми я конфискуваме? Викам, конфискуй и не ми я върнаха газовете мръсни. Разбирайте. О, много ви благодаря. Много ви благодаря. А, да знаете, че няма нужда от телевизор, защото щом погледнете през прозореца, спектакълът е пред вас. Да. Да, а сигурно много ги е втресно сега тия, защото нали сещате този тип, дет много го чиста. Мерси, довиждаме. Извини се, най-напред признай си, ти ли си досадника всъщност? Оказва се, че аз играя едноимената пиеса, досадника. Майка ми роднини казват, Саша, ти най-накрая си падна на... Да, ти ще играеш едноимената пиеса, досадника. Казва, че аз имам по-опнък някакси комедийна природа. Би трябвало да артиста да играе трагикомедия. Това е според мен жанра, който е отличаващ се. Т.е. чиста драма, адска скука, чиста комедия, много по-малко скука. Аз си пораснах, аз съм вече на немалко години. Ти си на години вече. Ами на близо 30 години съм. Да, но това са неща много фрагментарни, а и много малки в някои случаи, като в Дзив, например, все пак там, както един приятел казваше, Саше вървеше по кината. Казва, Саша, аз минавам тук покрай киното, знам, че в 9 и 7 минути се появяваш ти, само отварям вратата, фърлям един поглед, виждам ти и тръгвам, ако не съм те виждал отдавна, защото това ми беше. Този образ на Пацо, така благодарение на сценаристите, на които им благодаря, е някакси на цялата работа. Той стана един наистина симпатичен, приятен образ, който се запомни от публиката и феновете на сериала обичаха и харесваха Пацо. За всичко, което е хубаво, е на време. Всеки ден се срещам с различни хора там. Умни, всякакви, разказват разни неща. Да. В 7 часа и 15 сутринта ставам. Отивам в 8:30 в телевизията. Седа до 11:30 в предаването. В 12 часа тръгвам за репетиции. Репетирам от 12:30 до към 4-5, след което тръгвам за София и веднага отивам в театъра. Играя представление от 7 до 9 и към 9:30-10 се прибирам. Не, аз имам гадже много сериозно. И вече не сваляш? Ами, гледам да не свалям, защото нямам нужда. Да свалям, нали? Не, нямам нужда. Мене Таня ми дава всичко така, което ми е необходимо. А ти даваш ли? Ти кога и го? Не, аз не давам нищо. Комедията ли е това, което така ти пасва най-добре? Така ти тръгна поне на роли? Е, да, сега казва, че аз имам по-опнък някакси комедийна природа. Опитвал съм и, така да се каже, по... Тоест, не толкова смешни роли. Въпреки, че би трябвало да артиста да играе трагикомедия. Това е според мен жанра, който е отличаващ се. Т.е. чиста драма, адска скука, чиста комедия, много по-малко скука, но липсва дълбочина. Според мен трагикомедията е жанра, който е най-точен, според мен и описва живота. Такъв какъвто е. Има сериозни неща, които човек изсмуква въздуха, оп, но веднага това нещо се поднася все пак с... с един лек хумор, за да може да се оцелее, иначе става много сурова действителността. Имаш вече биография в театъра, имаш вече биография и в киното. На не толкова много години виж каква солидна биография. Напротив, аз вече си пораснах, аз съм вече на немалко години. Ти си на години вече. Минат близо 30 години съм. Това за някои други светове и страни. Артистите на 30 години вече са поприключват кариери вече. Това късмет ли е всъщност? У нас не е точно така обаче. Еми, не мога да кажа. Аз имах голям късмет, че влязах в театъра, както ми се искало и че ми в малък градски театър зад канала ми потръгна там работата, защото направих много роли там. Разбира се, това е късмет и съм щастлив. В киното не е точно така, нямам опит. Това, което направих, беше Стъклен дом с образа на Пацо, но нямам някакви по-сериозни постижения в това отношение. Като казвам постижения, не че някакви актьорски, като имам предвид от гледна точка на кариерата. Сега те първа, може би, ще снимам. И преди това и Дзив, преди това пък още детският ти филм. Е, да, но това са неща много фрагментарни, а и много малки в някои случаи, като в Дзив, например, все пак там, както един приятел казваше, Саше вървеше по кината.
казва Саша, аз минавам тук покрай киното, знам, че в 9 и 7 минути се появяваш ти, само отварям вратата, фърлям един поглед, виждам ти и тръгвам, ако не съм те виждал отдавна, защото това ми беше 10 секунди, нека. Но така да е, смешно. Стъклен дом на време ли дойде за тебе? Всъщност, каквото и да си говорим, телевизията прави хората популярни и тя те изкара така на... На показ е, разбира се, телевизията е средството. Но много важно такъв показ да дойде, когато на човек му е време да дойде. За теб време ли беше? Еми време, какво значи? Мисля, че беше време, защото аз тъкмо бях завършил академията, бях влязъл в театъра, вече бях поиграл малко някои хубави роли и в един момент дойде така наистина добро време, за което аз да опитам себе си в киното. Пред камери, пред неща, за да види как ще тръгне в тази посока. И слава Богу, стана добре, защото Пацо, този образ на Пацо, така благодарение на сценаристите, на които им благодаря, е някакси на цялата работа. Той стана един наистина симпатичен, приятен образ, който се запомни от публиката и феновете на сериала обичаха и харесваха Пацо. И си го считаха като част от, пълнокръвна част от нещата, въпреки че той беше епизодик. Просто много го харесах и до ден днешен, като ми срещаш хора по улицата, викат Паце, какво ста? Но на време дойде, разбира се. Всичко, което е хубаво, е на време. Признай си, ти ли си досадника всъщност? Оказва се, че аз играя едноимената пиеса, досадника. Майка ми роднини каза, Саша, ти най-накрая си падна на... Да, ти ще играеш едноимената пиеса, досадника. Казва, че аз имам по-опна някакси комедийна природа. Би трябвало да артиста да играе трагикомедия. Това е според мен жанра, който е отличаващ се. Тоест чиста драма, адска скука, чиста комедия, много по-малко скука. Аз си пораснах, аз съм вече на немалко години. Ти си на години вече. Ми над близо 30 години съм. Да, но това са неща много фрагментарни, а и много малки в някои случаи, като в Дзив, например, все пак там, както един приятел казваше, Саше вървеше по кината. Казва, Саше, аз минавам тук покрай киното, знам, че в 9 и 7 минути се появяваш ти, само отварям вратата, фърлям един поглед, виждам ти и тръгвам, ако не съм те виждал отдавна, защото това ми беше. Този образ на Пацо, така благодарение на сценаристите, на които им благодаря, е някакси на цялата работа. Той стана един наистина симпатичен, приятен образ, който се запомни от публиката и феновете на сериала обичаха и харесваха Пацо. Всичко, което е хубаво, е на време. Всеки ден се срещам с различни хора там, умни, всякакви, разказват разни неща. Да. В 7 часа и 15 сутринта ставам. Отивам в 8:30 в телевизията. Седа до 11:30 в предаването. В 12 часа тръгвам за репетиции. Репетирам от 12:30 до към 4-5, след което тръгвам за София и веднага отивам в театъра. Играя представление от 7 до 9 и към 9:30-10 се прибирам. Не, аз имам гадже много сериозно. И вече не сваляш? Ами, гледам да не свалям, защото нямам нужда. Да свалям, нали? Не, нямам нужда. Мене Таня ми дава всичко така, което ми е необходимо и някакси... Ти даваш ли? Ти кога е го? Не, аз не давам. След това, естественото продължение в телевизията, как се отразява? После естественото продължение в телевизията... Ами телевизията е много различна работа като от моята професия актьорската, въпреки че половината е моя работа, т.е. камера, обращение, нали, хора. Но журналистическата част, която аз имам, не мога да кажа, че се чувствам удобно в нея, най-малко, защото не съм учил 5-6 години за тази работа. И да, но ти пък си сложен точно заради това. Да, да, но тежестта по някой път пада върху мене и от гледна точка на журналистиката, там ми е трудно, но така да е, иначе добре се чувствам. Предаването е приятно, телевизията е хубава, работата сама по себе си е много хубава, всеки ден се срещам с различни хора там, умни, всякакви, разказват разни неща. Да. И приятно е. И да се стигнем сега на думата, как се справиш с графика? Сутрин снимки, следобед репетиции, вечер представление? Най-натовареният график, който ми е най-плътният, сега ви го казвам, то е в 7 часа и 15 сутринта ставам. Отивам в 8:30 в телевизията. Седа до 11:30 в предаването. В 12 часа тръгвам за репетиции. Репетирам от 12:30 до към 4-5, след което тръгвам за София и веднага отивам в театъра. Играя представление от 7 до 9 и към 9:30-10 се прибирам. Това ми е най-плътният ден, който е значи 12:03, близо 15 часа риене, как се казва. Аз сваляш гаджета. Не, аз имам гадже много сериозно. И вече не сваляш? Ами, гледам да не свалям, защото нямам нужда. Да сваляш, нали? Не, нямам нужда.
Мене Таня ми дава всичко така, което ми е необходимо. А, и някакси... ти даваш ли? Ти кога е? Не, аз не давам нищо. Аз наистина не давам нищо. Предполагам, че по естествен път така майка ти толкова ярък талант не може да не ти е повлияла в избора ти. Все пак обаче ти кога осъзна наистина, че искаш да се занимаваш с това? Аз съм го казвал много пъти. Майка ми, разбира се, че ми е повлиявала така за артистичния дух, който е царял винаги наоколо и хората, с които тя си е дружала през годините, актьори, писатели, художници, хора от тия среди. Разбира се, това по някакъв начин ми е направило впечатление. Очевидно е оставило в мене някаква следа. Но това стана естествено някакси като решение. Аз от малък се увличам по играта. И в един момент просто реших да опитам. Страх ме беше наистина, викам сега какво ще стане. И опитах в академията и слава Богу, отново късмет, Стефан Данилов ме прие в неговия клас с много хубави учители вътре. В класа негови асистенти, Илия Добрев, професор, доцент на Албантов, неговата племеница Русица Обрешкова. И там си потръгнаха нещата. И то човек разбира всъщност, че става за нещо, когато го опита да го прави и хората усещат му кажа, че става. Те поне така казваха. И аз така добих самоувереност по-голяма и лека по лека, после в театъра влязах, ролите. Някакси много естествено се случи всичко. Не е било някаква трудности особени, чудене, нали, някои хора се сблъскат с големи трудности преди да си намерят и професии въобще. При мен стана така просто. Все едно така е трябвало да бъде. А страх те беше, като казваш, какво беше преди? Страх от какво? Страх, че дали ще се справя, дали съм подходящ за тия неща, дали актьор, как пъше такова. Защото аз не съм бил в школи, в студия, нали, както много мои колеги са били като деца и оттам са натрупали някакво знание за театъра, за играта. Нали. Аз абсолютно на чисто това, което съм чел през годините като тинейджър, което съм слушал, което съм гледал в филми, защото аз много филми гледам, с което съм си говорил с хора и съм гледал артисти. Нали, това ми е било познанието за тия неща. Практика не съм имал. И, нали, само теория. И знаеш, си викам сега дали... Някакъв страх, човешки естествен страх, дали новото ще се справи с новото. А този детският ти филм как дойде? Там всъщност какво... Там си ходих на кастинг като малък пич. Бях 12 годишен и колко. Играх на Езерното момче по Павел Веженов. Играх Валентин момчето. На Митко Шарков, режисьора Димитър Шарков. Много стана интересно. Ходих си на кастинг. Спомня си, майка ме заведе, защото в тия среди, нали, се знае за кастинг, за работа и много деца бяхме. И накрая ме избраха мене. Много съм бил подходящ. Направиха ми руса коса, защото трябваше да ми сменя цвета на косата, да съм така по-светъл. И си спомням, че месец и половина си снимахме. То си беше истински филм. Час и 40 минути с камери, кинокамери, с локации, с морета снимки, по планини снимки, по бази, по езера. Въобще си беше голяма. Месец и половина си снимахме. За Златната ракла участвахме. Даже тогава си спомням малък с бач тук, нали? Пише Златната ракла, актьор Александър Кадиев. Нали? Още малък си ходихме на фестивала Златната ракла с този филм и това беше, след което щях да продължа. Митко Шарков, между другото, много ме хареса тогава режисьор и каза, Саше, ако искаш да продължим и ми предложи друга роля, си спомням още на следващата година. Но беше лято, ваканция. И аз поне малко съм мързелив, в принцип, но не ми се работи и си викам, що да не си почивам лято, сега пък какво да снимам филми? Пак 2 месеца, то е интересно да снимат филми, викам, я по-хубаво да си нещо се шматкам. И майка ми, понеже му оставаше да си правя каквото искам и не ме натискала. Тя вика... не е ли такава авторитарна, амбициозна? Не, не, не. И викам, и Саше, добре, сега като искаш си почиваш, няма снимаш филм. Не, викам, и добре. И така стана естествено този отказ. И от тогава вече прекъснах. Въобще, става просто не продължих това. Може би, ако бях тогава продължил втори филм с Митко, то някой път тръгва така нещата, можеше и трети, и така, детско кино. Въобще и да си продължа да си стане, но всяко зло за добро, години по-късно си се върнах в театъра и то най-прекрасно. Сравнявал ли си се някога с майка си? Опитвал ли се така? Не, разбира се. Не може да се сравнява с някой, който е от друг пол. Актьорски постижения имам предвид като талант. Е, сега като актьорски постижения. Майка ми има постижение едно основно, което е много важно, от което много малко хора по света го има. 30 години правиш едно нещо и 30 години всички го помнят. Тя е правила и много други неща, но казвам, че има едно ярко нещо, което се помни 30 години. Има хора, които цял живот се скъсват да работят и да правят какви ли не истории и никой не ги знае. И никой не ги помни. Това е нещо, което се нарича и късмет, и голямо природно качество да можеш в този момент, който се предложи да извадиш нещо, което 30 години да има ехо след това. И то ще продължи, вероятно, годините растат. Искам да кажа, че при нас такава сила чак, която
сега да направя нещо, сега не знам, и 30 години да ехти някъде, още не чувства в себе си. В този смисъл тя е по-добра от, като даденост. Но времената са по-различни, аз не се сравнявам с нея в никакъв случай.